Татяна Дончева вече зае мястото си. Татяна Дончева, Левицата, здравейте. Здравейте. Кое или кой събра Левицата и БСП на разговор? Кой подходи? Кой подаде ръка? Вие или БСП? Има резултати от изборите. Има обща тревога, че фрагментите на Левицата нямат изгледи за по-добро представяне в следващите избори. Едни обществени очаквания на лявото общество, които искат непременно обединяване и изобщо не отчитат никакви подробности, които понякога са решаващи, за да не кажа почти винаги. Те си представят, че като штракнем с ръце, като се съберем на едно място и те почнат да скандират единство, работа е станала, тя не е станала. Тя може даже да не е започнала. Но все едно това е един труден и мъчителен процес, който трябва да започне. Ние не гледаме на него като на някакво извънредно събитие, отчитаме трудностите му и знаем, че ни предстои дълъг път. Затова с доста скромнички комуникета от време на време ви осведомяваме, че такъв процес се състоява. Кое даде импулса обаче на този процес? Защото няма как да не направи впечатление и да не отбележим, че тези разговори започнаха след промените в ръководството на БСП. Да, защото Корнелия Нинова това ли чакахте? Ние тук не става дума да сме чакали. Корнелия Нинова беше противник на такъв процес. И не случайно нейните привърженици и симпатизанти вътре в партията и сега са против. Без да има някакви рационални аргументи. Така че тя беше обективната пречка този процес да започне. Вярно е, че хората, които в момента управляват БСП, са хора от най-тесният и кръг. И много те бяха свързани. Нейни заместници. Да, и не само нейни заместници, нейни близки хора. И те като прояви в продължение на години бяха събрали достатъчно неприязан. Но ние отчитаме, че трябва да се преговаря с тези, които представляват БСП в момента. И БСП да има възможност лека по лека да надживее самата си вътрешна драма, защото това е един процес, който тепърва предстои, тече и в момента. А вие какво очаквате, като казвате вътрешна драма? Предвидим партньор ли са БСП в тази ситуация? Сигурни ли сте, например, че разговаряте с правилното, с легитимното, не правилно, а легитимното ръководство? Защото виждаме там, че Корнелия Нинова има друга позиция по въпроса. Корнелия Нинова има друга позиция, но тя е малко злобарска. Съдът е казал, че я отписва и че представляваш БСП Атанас Зафиров. Може ли процесите и турбуленцията в БСП да попречат на тези? Може, не само те са неизбежни тези процеси на турбуленция. Връщам ви към 90-та година, когато започнаха промените. До една година по-късно, всеки месец имаше съществени промени в ръководството на БСП. При това БСП се ръководеше от много опитни политици и с много висок авторитет вътре в самата партия, което сега не е на лице. И за това има едно усещане за безвластие в пространството. Самите те вътре, аз следя какво върви във Фейсбук, следя какво върви в партийните организации. Този процес няма да бъде нито кратък, нито безболезнен. Има привърженици на Нинова, които посрещат болезнено обстоятелството с нейното отстраняване от ръководството на партията. Познавайки отлично БСП-арската душа след толкова много години в БСП, а извън, както казвате, че следите, да се готвим ли за шумна война и може ли тези катаклизми вътре да поставят БСП пред въпроса дори за оцеляването им? Не е въпроса за шумната и тиха война. Един път такъв катаклизъм БСП изживя след 90-та година, след големите промени, когато имаше също едни хора, които казваха на други хора, все принадлежащи към ръководството на бившото БКП. Защо ние сме живковисти, а вие не сте живковисти, като ние бяхме на едно и също място? Мина се някакъв период от време, стигна се до смяната на Жан Виденов. Там около година и половина имаше много тежки времена в БСП и в парламентарната група и в партията, защото симпатизантите на Жан Виденов и крилото му бяха
многобройни и те приемаха емоционално от неговото отстраняване. Аз тогава бях в ръководството на парламентарната група и знам, че в бюрото мнозинство имаше другото крило и се налагаше да заседаваме заедно, за да може да се неутрализират нещата. Не подценявайте, например, и такъв факт. Ние може да сме имали добро реноме, докато сме били в БСП, но това беше преди повече от 10 години. 10 години се обяснява на тези хора как ние сме предатели, отстъпници, как на гърба на БСП сме си направили партия да вземат субсидии, всякакви работи. Добре, ама не може с магическа пръчка тези хора да бъдат обърнати. Какво целите? Ще се налага да се направят срещи. Да се направят срещи очи в очи. Да имат възможност тези хора най-директно, понякога без всякакви аргументи, дори да нападат. Но трябва да и това да се изтърпи. Добре, като говорите за максимално широк ляв формат, такава беше формулировката, която видях след ваша среща с левиците и БСП. Кои сте вътре? Мая Манолова ще видим ли вътре? Ваня не може Григорова? Да кажете от сега кой е този най-широк ляв формат. Първо се иска. Ние разговаряме с ръководството на БСП. Само с БСП. А знаете ли те с кого ще разговарят? Имаме някаква представа, защото миналата седмица имаше едно съвместно честване на годишнината от приемането на Конституцията. В края на седмицата, на следващата седмица, преди Бузлужа, в Стара Загора ще има едно съвместно събиране на още по-широк формат. Не прибързвайте с нищо. Има всякакви съображения. Последното нещо, което може да спре процеса, е тъй нареченото его на лидерите, за което част от журналистите много често говорят. Няма такова его. Има една супер трудна задача и трябва да си много сляп човек, за да не отчиташ. Аз ви разбирам, че сте предпазливи. Ще бъде трудно. Разбирам, че сте предпазливи, обаче и още едни избори май чукат на вратата на есен. Добре, чукат или не. Какво ще правите? Заедно ще се явявате ли с БСП? Значи, ние ще направим нужното да се яви един обединен формат. С БСП заедно. Това не е просто нещо. Вярвайте ми. Хората в структурите на БСП и хората в нашите структури съвсем не приемат това безрезервно и с радост. Мисля, че по-голямата част отчитат, че без консолидационни процеси, без някаква форма на нова коалиция, без някакво изваждане на нови лица, ние няма да можем съществено да променим броя на депутатите. Говорим за някакъв тип коалиционно отношение ли? На първо време смятам, че е по-реалистично да се върви към коалиция. На първо време. Как тази работа ще се развие във времето, предстои да видим, но тя не бива да бъде форсирана изкуствено, не бива хората, които имат резерви, да бъдат просто игнорирани. Вие представяте ли си в тази вътрешно-политическа ситуация БСП и тези разговори, които водите, БСП да вземе третия мандат? БСП може да вземе третия мандат в лицето на тази парламентарна група, но това няма значение. Това ще ускори или ще щупи процеса? Няма нито да го ускори, нито да го щупи. Ще стане ясно, че те не могат да го направят нищо. Между другото, това се отнася за всички фракции в парламента, включително и за ИТА, на които преди малко. Не вярвате, че ще има сила този парламент да направи каквото и да било? Хората нямат можене за тази работа. Нямат можене. Те са превърнали парламента в Хайд парк. Всичко, което се състоява, е едно говорене от трибуната. Царе за тази работа са Продължаваме промяната, от които може да чуете всевъзможни безумни идеи, от които те смятат, че имат полза, защото внушават на хората, че са големи борци с корупцията. Преди това бяха по същия начин големи борци с съдебната реформа. Татяна Дончева, левицата в дълъг и труден процес. Разговор с продължение. Благодаря.